деца, които печелят олимпиада за наша гордост, това е, мисля, че въпросът беше на доцент Стефанов. Знаете ли, аз съзнавайки важността, значимостта на този факт, съм казал такива неща поощрителни, като висока оценка, дори и в новогодишното си приветствие, от което то ставаше доста тежко и знаете, че не са ме критикували за това. Но смятам, че една такава оценка винаги трябва да има. Но това е крайно недостатъчно, моралната подкрепа. На времето лансирах една идея, която може би си струва да възобновим. Има един специален фонд за подпомагане на талантливите млади хора в България. Деца и млади хора. Защото ние имаме всякакви благотворителни инициативи и това е чудесно за подпомагане на социално слабите. Но хайде да се замислим кой се грижи за талантливите деца. Аз помня, като съм бил в училище, към мен бях отличник естествено, към мен и другите отличници имаше прикрепени по-слабо ученици и решавам задачи, пишем общо домашни. И винаги е било така. Значи, нашето образование е било така организирано, поне по мое време, че грижата е за изоставащите. А кой се грижи за талантливите, тия, които би трябвало да ни дадат да дръпнат, да дадат просперитета на нацията? Така че един фонд или някаква друга форма, чрез която обществото и държавата се ангажира с талантливите млади хора, мисля, че трябва да има. Може би ние трябва да го обсъдим, дали пък и ние да не инициираме такова нещо. Значи, голяма е темата за авторитета на български учители. Аз помня, когато точно по време на тия дискусия около стачката, много коментирахме, че въпросът не е в социалния статус, не е в доходите, само и толкова. Едно време знаем какъв е бил авторитета на даскала, заедно с свещеника и кмета. Сега не знам къде в тази лисата стои български учител. Не знам дали... Ето, за лекарите приеха специални законодателни постановки за защита. Защото там пък има много драстични случаи. Но ако и в училището има такъв натиск, значи трябва да има някакви мерки, които си струва да помислим и да разпишем. Ако не, защо не и законодателно? Поне като някакъв буфер, някаква бариера, като да стоят срещу такива посегателства и не само срещу преко посегателства. Между другото, така като слушам разговори, като си мисля, той ние зададахме такъв тон, се сетих за една постановка на Божидар Данев, изпълнителният директор на Стопанската камера, който така доста сполучливо беше казал, че в България няма работа за хората, но и няма хора за работа. Това е малко игра на думи, но е вярно. Аз не знам, момичето, дали си тръгна с разказа за материала по история. Аз имах този проблем. Аз съм историк, както знаете, имам претенцията. Не знам политиката как му оценявате, но аз имам самочувствието на добър историк. И помня преди 5-6 години, когато учих заедно с сина един много тежък материал, последните години на обучението му, аз се затруднявам. Проблема е не, че няма факти. Проблема е, че си сипали страшно много факти, няма е логическата връзка. Тези факти аз не ги помня. Аз съм ги учил и в университета и добре, че не ги помня. Няма смисъл да се обременява моята памет с безброй излишни факти в цялата световна история. Въпросът е, че като си прочете урока и да го запамети, той ще го забрави на други ден, но няма да му остане никаква идея за историята. В крайна сметка, защо учим
една или друга наука. Ние са ме научили преподавателите не на факти, а на това как да намирам фактите и как да ги обяснявам най-важното. Това е, мисля, че което липсва на една част от българските учебници, аз не познавам всичките, така че не мога да давам крайни и обобщаващи оценки, но това е проблем, който си струва. Но категорично държа на това да го има българското, особено на финала на образованието, защото наистина затрупани в факти от световна история, литература, разбира се, това да се не е необходимо, да не изгубим общата подготовка на нашите млади хора. Сега, аз мисля, че не са проблем мандатите на времето. Значи не може навсякъде да има мандат. В крайна сметка решава да и вие, хората, които са от образованието, но затова и провокативно попитах депутатите, що не се сложат по два мандата ограничително. Не се слага. Въпрос е в качествата, въпрос е в способността. Извинявайте, ако един некадърен директор е спечелил конкурса и се пенсионира на това място, какво прави? Нищо не прави. Имитирам училище. Не, едно към едно. Това е положението. Училищата са своят тотален опадък. Тотален. Обяснението не е много това. Познавам много добре. Радоя. Сега, аз не съм сигурен. Не бих приел оценката, че българското образование подготвя неповеруваемо продукт. Има сфери, в които подготовката е на много висока. Медицина. Да. Това е. Ето ви, вие сама го казвате. Аз познавам нещата. И уви, всички наши млади хора искат да отиват в Германия и една голяма част от право. Нормално. Да. То защото няма реализация в България, защото те тръгват от 500 лева и проблема не е, че имат 500 лева в малката община, проблема е, че няма никаква перспектива за развитие. Няма никаква база, няма перспектива и съвсем естествено развитието няма да се получи и те ще предпочитат горбета, както се казва. Така. Сега, за да не взема думата след господин Калтин, само това искам да кажа. Аз внимателно си водих записки. Ние водим няколко такива дискусии. Една имаше Благоевград, тя също беше високо представителна. Преди месец-два имаше в Ловеч, също ваши колеги се включиха много активно, хората на различни сфери, разбира се. Ние ще обобщим всички тези идеи и предложения на нашите експерти. Ще разработим една визия, която в близко време ще качим на сайта. Вече оттам нататък да започне дискусията по този проект, а не така само под формата на отделния разговор.